Ei, Vladko, zvečeta. Jo, ve? Zvodrče. Jo. Jo? Vladko. Vladko. Vladko, gala. Jo. Така, здравейте и привет от мен. Намирам се под ножето на Средна гора, малко над село Розовец. Днес маршрутчето ми мисля да е към едно невероятно скално светилище. Може би образование, не знам дали е точно светилище, но викат му братята местните, а по-ново му правите камъни. Преди това ще мина през местният изовир с едноименното име и продължаваме към светилище, извисяващо се над най-високия хълм на селото. Напред! Датата е 10 декември 2022 година. Днес очудващо е хубаво и приятно времето. Няма и по-лох вятър. Една от най-новите скални придобивки тук в района.
малко след озовира. Просто карането става почти невъзможно. Следва бутане. Тогава бутане и стигаме до, аз го наричам портала. Всеки път, когато се появя тук, когато ужваря по пътечката, стигам до тези два скални отвесни къса. Сега ще ги видите. Които не подбяват малко направите кални, но не са те. Някъде тук ще оставя колелото и продължавам пеше. Preview.
Минаваме си по задачките след лицето и сегалното образование. Пратят или правят си камъни. Следващата дестинация е яйцето. Малко при село Свежина се намира. Прекрасно време за бело разходка. Яйце и бам!
The Krillers.